Ja se zove Fosofija, da od Sremske Karlovci, Srbija. Doneo sam desertno vino koje se zove Bermet, jedan lep napitak, afrodizijak za žene. Marija Terezija je uživala u tom napitku, 12 dece izrodila. Na prvom mestu je zdravlje i moje rakije su lekovite. Znači rakijete leku? Rakija je lekovita. Rakija je lek za dušu i unutrašnje organe. Znači, braćo Bugari, konzumirajte rakiju i uživajte u njoj. Bugarijevino. Zdravlje. Представяме концентрация на сонови напитки предимно, за сакето конкретно има интерес вече. Нестандартно пиене за българите, тъй като е доста нисък градус алкохол, 15 градусово, но все пак има хора, които желаят да го питат и си купуват. Интересно има и се засилва интереса. Нашият продукт е от 2 години в България. Предлагаме 5 вида ракии. Врачанската менуга, която е специфична и е уникална от сорта грозде, от което се произвежда. Врачански мискет, който е известен с аромата на теменушки. Хората, говорейки си помежду си, са я наричали врачанската менуга. Са наричали сорта грозде врачанската менуга и оттам произлиза името на марката, която е патентована в последствие. Тези са купажни ракии, които са от Мерло и Каберне, отлежали 5 години, 7 години и дежестивна ракия с мед и билки. Участваме за трети пореден път и представяме своите висококачествени плодови ракии. Най-голям интерес предизвикат кайсевата и дюлевата като най-разпознаваеми плодове. Има най-голям интерес към тях. До тук за сега при колегите от Исперих е най-доброто, но още не съм обиколил всички места. Кайсевата на колегите е най-добра, да, за сега.